Ето ни отново, дами и господа, при нас е Ники Михайлов. Една седмица преди, всъщност те го наричат супер важния матч с Швейцария. Си искаме палци. Ти ли си причината Валери Божинов да не играе в националния отбор? Това си го чува със сигурност. Да, това го чух, даже като го чух още тогава му звъннах на него. Да. Защото той така, с интервюто си, което даде така, наведе везните, че все аз съм бил вина за това нещо. След 5 минути на разговор, той мълчеше, естествено аз говорих. Мисля, че несериозно. Значи, първо... Той лично беше ли те обвинял в това? Не лично, той никога лично няма да тръгне. През медиите се опита нещо. Аз с Валери се познавам от 7-8 години, още от когато съм от юноши в национален отбор, така че аз винаги съм мъж и говоря нещата директно в очите. Така, първо е приключена една тема Николета Лозанова. Тя е отдавна приключена. Твоята бивша приятелка, която сега е с него, да? Твоята бивша приятелка, в смисъл, какво ли не се пише, как не съм бил забравил, как... какви ли не неща, в смисъл, не искам и да ги говоря, в смисъл, тя отдавна е затворена страница за мен. Аз съм ходил с нея преди 2 или 3 години, не мога да разбера. Окей, тя е бившата Ники Михайлов, но не мога да разбера, защото постоянно нещо се опитва да правят някакви сензации. Да кажем за Валери. Така. Валери от 3-4 месеца, 5 не знам от колко, той е изиграл 2 мача. Аз играя по 2 мача в седмица. Така, Матеос лично в разговор аз знам, защото това не е, и медиите го знаят, му е звънил и му казал, че в момента не е във форма. Той Валери за 5 години има 5 гола в национален отбор, да ме по 1 гол на година. Вие сами знаете. Ние също сме се шегували много на тази тема. Вие двамата да ви сложат централни нападатели, да ви сложи Матеос, даже мога да му звънна да ви сложи централни нападатели. Вие мога да ги вкарате. Чакай сега. Той не играе в момента, факт. Той не играе и преди това не е играл. Имаше 2 тежки контузии. Не пожелавам на никой такова нещо. В смисъл, това беше много труден период въобще като цяло за него, един футболист. Той ги премина, но в момента да се оправдава с мене, че не е викнат национален отбор заради това, че аз преди 3 години съм бил с Николета Лозанова. Това е абсолютно смешно. Той извини ли ти се, като говорихте по телефона? Каза, окей, прав си, така нататък и така нататък, но той продължава да си дава някакви негови си интервюта, той си е в някакъв... Очевидно те дразни, защото така леко с агресия. Няма как. Той си е в някакъв негов филм, в някакъв негов свят си живее в момента, в смисъл си дава някакви много странни интервюта. Така в последствие на 3-4-5 дена и така нататък. В смисъл единствено, което мога пожелава да бъде жив и здрав. Той е бъдещето на национален отбор. Да почне да играе, да вкара гол, защото Парма са 16-ти. Да вземе да вкара някой гол да ги дигне така малко в серия А. Нали? Верно, това е другото и веднага ще бъде в национален отбор и това му казах и по телефон. Пожелавам ти да бъдеш жив и здрав и ще бъдеш бъдещето на национален отбор, защото аз съм на 22 години, той е на 24. В нас е бъдещето. Това е смисъл. Това му го пожелавам да бъде жив и здрав. Русе. Има ли дете? Мила добричка, но понякога е твърде груба. Има ли дете? Май да.